Кокосова вода и сок от алоe – две изключително полезни напитки за хидратация, но какво ги различава? Кокосовата вода е бистра течност от млади зелени кокосови орехи, естествено сладка и богата на електролити като калин, магнезин и натрий. Тя е идеална напитка за възстановяване на течност след тренировка, подпомага възстановяването на енергията и да поддържа енергични и горещите дни. От друга страна, сокът от алоe се излишва от първичния гел на растението алоe, издадете с успокояващо се бъдеще. Противовъзпалителните свойства. Често се използват за подпомагане на възпалението, правото на кожата и имунния час. Най-добре се контролира малко количество на правото за и така това е разлика. Фокуси върху идеално за хидратация и баланс на електролити. Сокът от алоe е вашият съюзник за добро храносмилане и вътрешно възстановяване. Вкусът е различен. Кокосовата вода е освежаваща и леко сладка, докато сокът от алоe е по-деликатен и леко горчив вкус. И двете имат своето място, зависи от това от какво имате за цялото време. Споделете в коментарите коя от двете предпочитате